Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Иво Георгиев, доколкото виждам, се интересува от това колко фена има Формула 1 в България, колко хора гледат състезанията по DMA Sport, дали се увеличава броя на зрителите на този спорт, на феновете, или намалява. И в много страни има повишен интерес заради шоуто Drive to Survive. Такива ли са тенденциите и у нас? Честно казано, няма точни данни. Аз съм говорил с хората от DMA за това доколко гледаема, доколко популярна е Формула 1. Истината е, че със сигурност една огромна част от аудиторията гледа Формула 1 на DMA Sport. И мисля, че пиковете, когато състезанията първо се излъчваха по БНТ, имаше период, в който вървяха и по BTV, и то в прайм тайм време, примерно бразилската Гран При 2007 година, зрителите достигаха над 1 милион. В момента мисля, че са действително много добри числата, не случайно и DMA така активно запазва формулата. Се измерими с това, което примерно е гледаността на британския футбол. Нали, естествено има мачове, които са по-гледани, които са по-малко гледани. Какъв точно е броя? Сигурно според мен е така най-грубо казано, е нещо приляка на над половин милион, а формулата като спорт по българските телевизии през годините е наистина в изключително силна позиция. Значи, може би след футбола, ако вземете някаква средни числа, тя е изключително гледаем спорт. Сега, как влияе Drive to Survive? Със сигурност влияе, и то позитивно. Но пак казвам, нямаме конкретни данни, но младото поколение, поне моите лични контакти и така информация, която получавам, е свързана с това, че действително адски много млади хора се запалиха по Формула 1 и започнаха да гледат покрай Drive to Survive. Просто това е действително сериал с страхотно значение за целия спорт. И това, което става в Америка, вече там е избухване на страхотен интерес към спорта, но при нас със сигурност има някакъв ръст. Проблема е, че сезон като настоящия работи в точно обратната посока. И сега вече започват едни много сложни разговори. Аз чух в Падока тези за това как трябва да се балансират правилата, отново чрез правилата, няма как по друг начин, за да не бъде Формула 1 доминирана от един отбор, от един пилот, така както това се случва, и то не веднъж в историята й. И вероятно за 26-та година с промяната в правилата за двигателите, знаете всички, фародинамиката също ще има промени и ще бъде позволено вече използването на активна аеродинамика. Там по някакъв начин американците ще се опитат да направят така, че да бъдат всички с много по-голям шанс да печелят. До тогава трябва да заработят наистина и бюджетните ограничения, които все още са в много ранна фаза на развитие на използването на тази много силна методика за изравняване на силите, която има в американския спорт, и според мен ще го направят. Сега дали някой ще хареса или не е друг въпрос, но според мен, за да има успех спорта, той просто трябва да бъде с по-голяма непредвидимост на състезанията. Дори един отбор да доминира, просто да притискат по някакъв начин ръководството на този отбор да даде наистина равен шанс на пилотите си, за да могат да се борят и да бъде интересно. И тогава гледаемостта още повече ще се увеличи, защото пък интереса на носителите на търговските права е да повишават още и още цените. Не, че и в момента не се случва, но ако състезанията са интересни и се случва това, което примерно беше до последната обиколка на 21-ва година, нещата ще бъдат в добра посока. И според мен и в България, ако има още и още информация, това, което ние толкова с години правихме, Drive to Survive, с буквално
няколко епизода, още първата година, даваше такъв дълбок, интересен вътрешен поглед и много хора бяха привлечени от начина, по който те правят нещата, което е съвсем разбираемо. Имат и достъп, имат и ресурси, могат и да го правят, имат действително добри организатори на цялото предаване. И не знам до каква степен са, при положение, че България съвсем не е голяма и тази гледаемост, която цитирах преди малко, за мен е изключително висока. Аз си спомням още БНТ на времето, бяха шокирани тогава. Пак пипалметрията не е била съвсем точна, но гледаемост над 1 милион души е нещо феноменално за България. А действително пиковите състезания са с такива нива и в нашата страна. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.